Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манхилова. 2370 са новите случаи на коронавирус у нас, според данните на Единният информационен портал. Близо 80 на 100 от тях не са вакцинирани. Положителни са близо 8% от направените 30 000 теста. 111 са новите случаи за област Стара Загора. 113 са починалите за денонощие в страната. 89% от тях не са били вакцинирани. Къде може да се имунизираме срещу COVID-19 през почивните дни? На 27 и 28 ноември от 9 до 14 часа ще работи имунизационният кабинет в регионалната здравна инспекция Стара Загора. Имунизационният кабинет в ДКЦ-1 Стара Загора ще работи на 27 ноември от 9 до 14 часа. Община Стара Загора е в готовност за зимният сезон. Общо 22 комбинирани машини за снегопочистване и разпръскване на материали и 9 специализирани машини за снегопочистване, както и друга техника, ще се грижат за зимната поддръжка в общината. Подготовката на община Стара Загора за работа през зимния сезон на 2021-2022 е насочена към поддържането проходимостта на пътната мрежа, както и за своевременно провеждане на аварийно-спасителни работи в условията на снеговалежи, силни ветрове, съпроводени с образуване на снегонавявания, при оптимално използване възможностите на наличната техника и човешки ресурси. Зимното поддържане и снегопочистването на уличната пътна мрежа на територията на Стара Загора с дължина 236 км се осигурява от ДЗЗД Green Partners БКС. Четвъртокласната пътна мрежа на територията на общината, която е с обща дължина 242 км, ще бъде поддържана от РЕИС ЕАД. Общо 22 комбинирани машини за снегопочистване и разпръскване на материали и 9 специализирани машини за снегопочистване, както и друга техника, ще се грижат за зимната поддръжка в общината. Осигурени са необходимите количества пясък, сол за технически цели и химически продукти за обработка на пътните платна при снеговалежи и заледявания. Извършен беше преглед на специализираната техника за зимна поддръжка на пътищата в града и извън него, ще бъдат извършвани периодични контролни прегледи, съобщават от общината. ГЕРБ Стара Загора с първа пресконференция след изборите. В нея участваха и тримата народни представители, избрани в 47-то Народно събрание. Явно е, че ще бъдем опозиция, но конструктивна опозиция, заяви водачът на листата Красимир Вълчев. Ръководството благодари на всички техни членове и симпатизанти, гласували за ГЕРБ. Продължаваме да работим както до сега, активно и с грижа за региона, заяви председателят на областния предизборен щаб Радостин Танев. Не постигнахме малък резултат, ясно е, че имаме твърдо ядро от поддръжници, коментираха представителите на ГЕРБ. Ще работим още по-активно с групите общински съветници на ГЕРБ в областта. Готови сме за разговори с всички политически опоненти, коментира и екс-министър Красимир Вълчев. Народните представители от ГЕРБ са скептични към създаване на правителство, а Мануил Манев определи разговорите между Продължаваме промяната, Има такъв народ, БСП и Демократична България за популизъм. Общинският лидер на ГЕРБ Емил Христов коментира, че е взето решение да се увеличи бройката на общинското ръководство на ГЕРБ. От 9 то става 18 членове. Относно промени в организацията на партията, представителите й коментираха, че те се правят по устав и на общинските събрания по места. На въпрос къде е областният координатор на партията Пламен Йорданов, Радостин Танев коментира, че той все още изпълнява тази роля и за в бъдеще ще продължи да работи за ГЕРБ. От 9 декември започва изплащането на еднократната финансова помощ за отопление в пощенските станции. Средствата се изплащат за преодоляване последиците от увеличаване цените на горивата и извънредната епидемична обстановка. От 9 декември до 23 декември в пощенските станции на Български пощи ще се изплаща еднократна финансова помощ за отопление на лица и семейства от уязвими групи. Средствата се изплащат за преодоляване на последиците от увеличаване на цените на горивата и извънредната епидемична обстановка. В област Стара Загора над 1000 души ще получат извънредна помощ за отопление. Правоимащите лица могат да получат помощта в пощенските станции само в този период на настоящата година. Получаването й не може да бъде отложено за 2022.
Добавки от 160 лева за ноември и декември ще получат към заплатите си училищните директори, които организират изследване на учениците за COVID-19 два пъти седмично, за да осигурят присъственото обучение в безопасна среда. Това съобщи Министерството на образованието. Допълнително финансово стимулиране за директори на училища. Бонусът за сега е само за директорите на училища с паралелки от 1 до 4 клас, които се върнаха в клас от 10 ноември. Допълнителното плащане е регламентирано със заповед на министъра на образованието Николай Денков. Тя променя правилата за определяне на работните заплати на директорите на общинските, държавните училища и останалите образователни институции. Отделно, учителите и непедагогическите специалисти, които тестват учениците, ще получават по 100 лева месечно до края на 2021. Съгласно анекс от 11 ноември към колективния трудов договор. Коледната елха на площада пред община Стара Загора ще грейне на 3 декември от 17.30 часа. За празничното настроение на старозагорци през тази година в градът ще гостува и 13-метрово коледно дръвче, предоставено от Руското посолство в България. То ще бъде разположено на пешеходната част на булевард Цар Симеон Велики, непосредствено пред Музеят на религиите. На 6 декември ще бъде открит и традиционният коледен базар. Той ще е разположен пред сградата на областната управа и в парк 5 октомври. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да намерите в сайта ни zagoranews.bg. Спокойна вечер!